Подкаст 2. Сега ще сложим единия блат да се изпече, както казахме, заедно с зехтин и сол. След като го опечеме, тогава вече ще го гарнираме или маркираме. Аз предполагам маркиране, защото маркираш всяко едно парче с продуктите, които искаш. Ще го маркираме с няколко различни неща, с буратината, която забравих да кажа, че и нея си я внасяме ние. Както и тези салами, пак ние си ги внасяме. И затова ще маркираме абсолютно цялата пинза с тях. Малко зехтин, сол и печем. Блатът е готов. Пинзата, ето само виждате ли. Хоп, солта, къде е останал, когато се запича. Така, както казах, сега ще направим следното. Ще срежеме блата. Както примерно сме в един ресторант. Ето така, на 6. Връщаме обратно. Ние вече отдолу сме сложили зехтин. С него сме го изпекли, но ще направим ето така. Ще сложим още по-малко зехтин отдолу. След което ще отвориме една кутия буратина на 100 грама. В една кутия има 10 буратини по 100 грама. Ние ще ползваме 3. Да може на всяко парче да има по половин буратина. Ето така. Ще ползваме домата на баба Мария от село Средец. И отгоре ще сложим малко хамон. Така, започваме. Отдолу ще сложим на всяко парче малко хамон. След което отдолу ще сложим по едно парче домат. Но не на всички, просто ще направим ето така. Трите. След това взимаме буратината. Внимателно срязваме. Оставяме по половин парче. Ето така. Внимателно. Ето. Отгоре може да сложим на всяко вече парче, можем да сложим и колко здраво затворени неща продаваме. То. Може да сложим по малко песто. Ето така отстрани. Може да сложим. Ще вземем малко аншоа. Ето така, мазнината от аншоата. Ще полеем на парчетата. Ето така. Слагаме босилек, листа. Отгоре, отдолу, отстрани, откъдето ви харесва. Оттам ги сложете. Така. Ще ползваме и още един вид салам чоризо.
3 парчета ще сложим. Ще сложим по едно парче аншоа. Ето така. Малко балсамова редукция. Малко сол. Вуаля.